Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. Моят събеседник тази вечер тук наживо в студиото е Ангел Рабаджийски, изпълнителен директор на инвестиционния посредник Карол. Преди него обаче на Viber ще разговарям с Жечко Димитров, програмен директор на Българската стопанска камара. Темата и на двата разговора е една и съща, законопроектът за спящите акции. Преди да говорим, да ви кажа само няколко думи за какво става дума всъщност. Спящи акции, това е акции, раздавани в процес, наречен масова приватизация през 95-6 година се случваха тия събития под формата на бонови книжки. Хората са ги забравили тия бонови книжки. Информацията за тях се пази в централния депозитар към днешна дата. Общата стойност на всичките тези спящи акции, които никой не иска да търгува или да продаде, или да упражнява някакви права с тях, възлиза на нещо от порядъка на 2 милиарда лева. И така, Жечко Димитров, здравейте, чуваме ли се? Здравейте, чувам ви прекрасно. Каква е вашата позиция над желанието на държавата да раздвижи тези така наречени спящи акции? Ами, Българска стопанска камара от много години е един от радетелите за развитието на капиталовия пазар и не случайно от 92-а година сме ни от създателите на тогавашната Софийска фондова борса. Активно участвахме в процеса на масовата приватизация и за нас винаги е било от значение необходимостта и ползата от развитието на капиталовия пазар. За съжаление обаче този проектозакон, аз не бих казал, че той е законопроект на държавата, защото процедурата е такава, че той още даже не е стигнал до Министерски съвет и надявам се да не стигне. Този законопроект е създаден от една инициативна група, която за съжаление отразява интересите на доста ограничен кръг лица. Това, което най-много ни безпокои в така наречения законопроект, е липсата на консенсус в обществения интерес. Ние смятаме, че законодателството в България трябва да отразява интересите на всички заинтересовани лица. Ако проследите становищата и мненията, дадени по този законопроект, до момента няма нито едно, което да подкрепя тази идея. И това не е случайно, защото тази идея е порочна от самото начало. В нея стои желанието или намерението по-скоро да се удържават ценни книжа, собственост на тези лица, които са участвали в процеса на масова приватизация. За удържавяване ли става дума? Защото нали се поставят някакви условия, които всеки би могъл да изпълни и да си влезе в владение на акциите? Точно така, но в крайна сметка тези, които не ги потърсят в определения срок, средствата от продажбата на тези акции ще влезат в държавния бюджет, така поне предвидено в законопроекта. Нещо, което противоречи на всяки конституционни права за собственост в България, и то е нещо подобно на това да ви бъдат удържавени или някой да се разпорежда с депозит обездвижен в търговска банка или пък недвижим имот, който е в регистъра на агенцията по вписванията, който дълго време не е сменял собствеността си. Или подобно е статута и на тези акции, които в момента имат своите собственици. Разбира се, че по тях има редица проблеми. Някои от тях поради липса на интерес, незаинтересованост. Трети имат, които не са унаследени, защото хората може би са починали. И редица такива причини водят до тяхното обездвижване. Но не е това начина, нали, да се разпореждат други институции, да се разпореждат с собственост на български граждани. Да го кажем кратко и ясно. Вашето становище е, че така както е съставен този законопроект, ще доведе до национализация на практика на частна собственост и това ще бъде акт, който представлява удар върху правото на частната собственост в България. Точно така. Нещо, което повече ни безпокои, защото тук според мен изобщо не става дума и за акции с такъв номинал, за който се говори от 2 милиарда. Спомнете си, че на българските граждани бяха предоставени 25 000 недоминирани лева в инвестиционни бонове. И ако приемем, че става въпрос за 2 милиона носители на права по тези акции, едва ли става повече дума по номинал за 63 милиона лева.
Но не това най-страшното. За съжаление, струва ми се, че най-голямата опасност е в ерозирането на доверието на български и на чуждестранни инвеститори в българския капиталов пазар, ако си позволи да се разпорежда така с собственост в ценни книжа. Нека да изясним, че за мен поне не стана ясно. Казвате номинал, че става дума за малко над 60 милиона лева. Откъде идва това разминаване? Защо се твърди, че са на стойност 2 милиарда тези акции? Според мен става въпрос за неденоминирани номинали. Но това е, самите вносители трябва да го установят, защото те твърдят, че са около, става въпрос около 2 милиона и половина български граждани. Сметнете, ако по 25 деноминирани лева става въпрос, те са инвестирали, колко акции те биха могли да притежават в момента. Добре, но от друга страна, другата страна на медала, наличието на такива спящи акции носи определени вреди също. Как би трябвало да се действа в случая, така че проблема да бъде разрешен? Проблема на българския капиталов пазар е другаде. И това е в ниската ликвидност, която има в момента на капиталовия пазар, и ако и ниската ефективност въобще на пазара, което кара всички инвеститори да го избягват или да отсъстват от този пазар. Ако българския капиталов пазар, както всеки капиталов пазар в света, свободен пазар, създава интерес към инвеститорите, повярвайте ми, те ще си търсят и правата и ще бъдат заинтересовани. И обратно, тогава, когато няма интерес, инвеститорите бягат от този пазар. И статистиката на българския капиталов пазар, за съжаление, през последните 10 години показва точно намалява броя на първичните публични предлагания, докато през 2007 година, когато имаше ръст на капиталовия пазар, имахме по 11 първични публични предлагания. За съжаление, в последните години трудно се набира и по едно. Оборотите в последните 10 години са паднали на фондовата борса. Така че проблеми, разбира се, че някои от тях са и обективни причините за това състояние на пазара, но в крайна сметка този пазар трябва да създава интерес и доверие. Как да стане той това? Ще има... Как? Това става с предвидимо и последователно законодателство, а не с правене на промени в закона за публичното предлагане по 4-5 пъти на година. Само за сведение, до момента, днес сме юни месец, има 30 подготвени четвърта промяна в този закон. Всяка една непрекъсната промяна в законодателството очевидно създава нестабилност и недоверие в този пазар. От друга страна е важно да се привлекат и инвеститори, които да намират в този пазар една добра алтернатива за продажба на финансови инструменти чрез капиталовия пазар, като алтернатива на банковото финансиране. И в тази връзка инициативата на Българска фондова борса ние подкрепяме безрезервно за създаването на пазара за развитие, който до голяма степен облекчава условията за допускане на ценни книжа на пазара. За съжаление, и в последните промени на закона, тези, които в момента вървят като обсъждане, Комисията по финансов надзор отново желае да проверява и да гледа тези публични документи, които ще подготвят тези документи. С други думи, отново ще има пак административна тежест за тези емитенти, които ще излезат на този пазар. Въпреки всичко, ние вярваме, че този пазар има своите перспективи и вярвам, че ще бъдат подготвени добри проекти, които ще покажат наистина възможностите на капиталовия пазар да работи в интерес на бизнеса. Благодаря много за вашия коментар. Благодаря. И аз ви благодаря. Жечко Димитров, програмният директор на Българската стопанска камара, с коментар за проекта закона за спящите акции. Така, продължаваме сега по същата тема, вече с гост на живо тук в студиото. При мен е Ангел Рабаджийски, изпълнителният директор на инвестиционния посредник Карол. Здравейте и добре дошли, много ми е приятно. Здравейте, благодаря за поканата. Вярно ли е, че 26% от акциите на публичните компании, които се търгуват на БФБ, са спящи? Такава е статистиката, която беше излезла покрай проекто закона, който се обсъжда. Естествено, това са данни, които разполага детайлно централен депозитар и така, че трябва по-скоро
ако търсим точно число, въпроса да е адресиран към представители на Централен депозитар. Мнението на човека, с който говорих преди вас, беше, че подобен законопроект ще постави под сериозен въпрос правото на частната собственост в България, защото това ще представлява един вид национализация, ако тези акции бъдат иззети по този начин и се влеят в държавния бюджет. Вие как гледате на този въпрос? Действително, все пак трябва да отворим скоба, че говорим за проектозакон. Като такъв той е поставен и съответно на обществено обсъждане. Различни мнения битуват в момента в публичното пространство относно този закон. Като цяло, моето мнение обаче е положително и смятам, че този проектозакон може да реши редица проблеми, а именно тези проблеми, наслагани с годините относно спящи акции и акционерите, които не упражняват активно права по тях. Доколко това е национализация, обаче, смятам, че закона трябва да претърпи все още, проектозакона да претърпи определена редакция. Като цяло идеята на този закон обаче е добра. Същността да се реши този проблем с натрупаните с години акции, които не са активни, които не се търгуват на фондовата борса. Защо? Какви вреди носят спящите акции? Едно, тези акции не са активно търгуеми, т.е. намаляват оборота на българска фондова борса. Второ, предимно от гледна точка на акционерите, техните собственици, по тях правата не се упражняват активно. Много малък процент от тези лица гласуват на общо събрание. Много малък процент, под 10% по първоначално изнесената информация, въобще получават дивиденти от тези дружества. Т.е. дивидендите остават непотърсени. Така че наистина говорим за една имагинерна маса от акции, от акционери, които са пасивни, спящи и действително трябва да се търси решение на този проблем от гледна точка на капиталовия пазар, от гледна точка естествено на акционерите и по-доброто управление на тези активи, които те притежават, а в момента сякаш седат забравени в пучекмеджетата на българина. На каква стойност са тези акции по ваше изчисление? Че се оказва, че има сериозно разминаване. Някой казва 2 милиарда. Много трудно е действително да се направи оценка на реалната стойност на тези акции. Още повече тяхната стойност се мини, защото знаем голяма част от компаниите са борсово търгуване, т.е. цената им варира всеки изминал ден. Именно затова в проектозакона е заложено фонд менеджерите, които ще бъдат избрани за управление на този пул от акции, да се изберат съответно оценители в рамките така на един преходен период от една година да бъде извършена адекватна оценка от независими оценители, които аз лично бих призовал да бъдат дори международни компании с опит, за да няма съответно въпроси колко струва това, което вие питате, е много адекватен въпрос, за да се знае веднъж завинаги колко струват тези акции и съответно да се види пък това, което се предлага като решение за тези акции, за каква стойност се говори все пак като управление на активи. И какво би могло да се направи така, че да не представлява целият този процес някакъв удар върху правото на частната собственост в България? Да се даде на хората някаква адекватна възможност да си заявят правото върху собствеността на тези акции? Как да стане? Защото сега мернах някъде критики, че това, което се предлага като опция пред собствениците, са някакви абсурдни и неизпълними условия. Вижте, дори пак така се връщам, проектът закон има своята положителна страна и дори самото говорене за този процес, за случването му, активизира част от тези спящи лица. Ние в нашата работа ежедневно говорим с акционери, които почват да се сещат, че имат акции от масовата приватизация, почват по-активно да търсят дивиденти по тях, да видят какво се е случило с акциите, които на времето са получили по линия на масовата приватизация. Какво да се направи? И защото би било наистина много лош сигнал към чуждестранни инвеститори и прочие. Ако има и най-малко съмнение за правото на частна собственост в България, това е много тежък удар имиджов. Със сигурност заложените текстове за гратисен период преди да влезе в сила. Заложените текстове за масирана информационна кампания, с която да се подбуди наистина тези спящи акционери да се събудят и да предприемат действия, да бъдат по надлежен начин идентифицирани, защото ако дадено лице е починало, в момента имаме N на брой наследници, които вероятно са се разпръснали, дори не подозират за тези акции. И това са акции, извадени от стокооборота. Така че със сигурност първата стъпка е една масирана информационна кампания, която да запознае собствениците какво се случва и какви са опциите след тях. Второто, което е заложено, е те активно, тези, които проявяват активност и наистина желаят техните акции да бъдат управлявани или сами те да се разпореждат, е да потърсят инвестиционни посредници или банки, които извършват функцията на инвестиционен посредник и съответно да извършват разпоредителни издействия с тях, да ги прехвърлят на съхранения, съответно да ги продадат, да потърсят натрупани дивиденти, ако има такива по тези акции.
Така че това е така втора стъпка. И третата наистина тази голяма маса, която вероятно ще остане неактивна и ще остане пасивна и спяща, както е по-голямата част от тези акционери и тези акции, които са в момента в регистъра на Централен депозитар, е да се възложат за професионално управление. За мен лично би било това да бъде на фонд менеджмент или на управляващо дружество с международна репутация, така че да се получи наистина едно активно управление на тези акции и акционерите да получават и допълнителна стойност за вече направената инвестиция. Вие вярвате ли, че тези акции, ако бъдат влети на пазара, ще решат някакъв проблем на българския капитал в пазар по принцип, който страда от недостатъчно добра ликвидност? Страда от доста неща, не само от недобра ликвидност, и смятам, че всяка една стъпка, която би подобрила това, е стъпка в правилната посока. Със сигурност повишаване на ликвидността, това ще допринесе. Ще допринесе и за по-добро, смея да кажа, корпоративно управление, защото един такъв фонд, да го наречем, който управлява тези акции, той ще се получи с доста сериозен процент в някои от дружества, защото някои от дружества, бивши приватизационни фондове особено, са с доста голям процент спящи акции. Така че ще имаме втори голям акционер в част от тези дружества, който естествено ще има своите така претенции, ще налага добрите корпоративни практики. Именно затова смятам, че такъв тип управление трябва да се извършва от международна институция с реномето, съответния кредитен рейтинг и опит, който има. И това ще доведе до катализира допълнителни процеси на българска фондова борса, които ще доведат не само до повишаване на ликвидността, ще повишат допълнителни самите корпоративни практики по управление на тези дружества. Вие сте един от, как да се изразя, утвърдените играчи на български капиталов пазар от години. Вие сте много разпознаваема компания за хората, които се интересуват от капиталов пазар и български включително. Какво е вашето обяснение? Защо имаше един период до 2007 година, в който българския капиталов пазар се развиваше експоненциално, беше просто страхотно. Защо след финансовата криза ние не успяваме да се възстановим като пазар, за разлика от всички останали? Доста може би са и комплексен отговора на този въпрос. Лично за мен възхода 2007 и особено годините преди 2007 на нашия капиталов пазар беше свързан с присъединяването на България към Европейския съюз. Очакванията, които бяха свързани с предстоящите европейски финансирания, това доведоха и много чуждестранни инвеститори, които инвестираха в капиталовия пазар. Някакси след глобалната финансова криза. Тия капитали се изнесоха от България и не се върнаха. Изнесеха се и не успяваме, за съжаление, да ги привлечем обратно към българския капитал в пазар. Може би не успяваме някакси вътрешно да предложим достатъчно качествени и интересни компании, които да се търгуват на нашия капитал в пазар, и някакси капиталния пазар така остава по-изолиран и бутиков по размери и оборот. С ваши колеги, като съм говорил, и са казвали хора в това студио, че може би е добра идея някакви държавни дялове в компании от енергетиката да бъдат пуснати на борсата. Смятате ли, че това би раздвижило пазара, например? Със сигурност по-активна позиция от страна на държавата относно приватизация на атрактивни държавни дружества би дало тласък. Именно такъв тласък видяхме годините преди 2007, когато, знаете, имаше Пула мечта, приватизация на държавни дялове от различни големи държавни компании, БТК, Булгартабак и така нататък, водещи компании от индустрията. Така че една продажба на част от миноритарни пакети на българска фондова борса на държавни компании със сигурност би дал тласък. Не лоша идея и по темата, която говорим за спящи акции, ако се структурира такъв фонд, който обединява тези спящи акции, той да бъде публично дружество. Това би се получило една многомилиардна компания, която със сигурност би привлякла и чуждестранни инвеститори, които потенциално могат да инвестират в подобен тип компании. Да. Не знам какво би трябвало да се случи, за да тръгнат нещата напред. Какво е вашето обяснение? Защо има толкова малко IPO-та, например, на БФБ? Защо българските компании някакси не разпознават борсата като инструмент за финансиране? Отново наистина така няма единен, ако има единен отговор и единна рецепта, то е лесно да се направи, но малко по-комплексно е това. От една страна имаме ефтиното дългово финансиране, което компаниите някакси предпочитат да имат дълг. И
вместо да търсят нови капитали, съответно да се разделят с част от собствеността. Вместо да поемат отговорностите, които една публична компания носи. Отделно все пак публичността, нали, крие отделен, така определени задължения, свързани с разкриване на информация, слизане с по-голяма регулация, която е свързана с регулаторната рамка и отчетността към акционерите, които трябва да имаш. Така че повечето компании доста по-лесно да се обърнат към обслужващата банка и да вземат оборотни средства от банката, отколкото тръгнат да набират собствен капитал. Виждаме, че все пак се случват публични предлагания, макар и по-епизодични на българския капиталов пазар. Тази година имахме вече едно предлагане публично. Сега вторична търговия видяхме на една технологична интересна компания. Още заявки за до края на годината има за предстоящи предлагания, така че полека-лека се надявам да се развият нещата и какво да се случи, за да бъдем отново атрактивни, да се върнем въпрос назад. Ами просто трябва да имаме повече и по-качествени предлагания, сергията да има по-голям избор от продукти и тогава смятам, че ще имаме и повече клиенти на пазара. Така е, добре, да завършим с това, с което започнахме. Всъщност, какви са предложенията на асоциацията за събуждането на спящите акции и какво смятате да внасяте като предложение? Нашите коментари от гледна точка на Асоциацията на лицензираните инвестиционни посредници ще бъдат внесени по надлежния ред по законопроекта. Това е БАЛИП, нали? Известната БАЛИП. БАЛИП, говорим, разбира се, да. В нея основните акценти са, че не трябва да има, фонда не трябва да бъде ограничен с живот, който ще управлява спящите акции, т.е. парите да не отидат в полза на държавния бюджет, да се търси фонд менеджер, който е с международен опит, с добра репутация, така че да се получи едно наистина професионално управление на тези активи. Разбира се, призоваваме за широка кампания, за да могат преди това всички, тоест, които желаят да... Тоест, ако бъде направен такъв фонд, то не би било национализация тогава. Именно. Фонд, който не е ограничен с живот, за да може всички, които решат, или акционери, или техните наследници, съответно, ако лицата са починали, да предявят претенции към фонда за обратно изкупуване на принципа на договорните фондове, както функционират, за да избегнем въпрос с национализацията. И това би се получил един наистина много голям фонд, който ако бъде публичен, смятам, че ще допринесе и за чуждестранни инвеститори на нашия капиталов пазар. Да, това е интересно. Добре, благодаря. Благодаря за благодаря, желая успех. Ангел Рабаджийски, изпълнителният директор на Карол в интервю пред Света бизнес. Следващия репортаж пък е посветен на черното небе над Сибир. Колко поетично звучи. Става дума обаче за тоталния смог над руския град Красноярск. Това е най-замърсеният голям град в Русия, въпреки че е заобиколен от най-голямата гора в света. Черното небе на Сибир. Аз съм жител на Красноярск, град с население над 1 милион души, който всяка зима и почти всяко лято се задушава от силния смог. Основната причина за замърсяването в Красноярск е изгарянето на въглища за целите на отопление и снабдяване с електричество на града. Замърсяването е най-голямо основно през зимата. Все по-високите летни температури предизвикват горски пожари в региона. За да помогне на хората да избегнат тежкия смог, ШПЕТ е създал сензор, който следи замърсяванията на въздуха. Създадохме много ефикасна мрежа, която предупреждава гражданите, кои райони и в кои часове замърсяването се покачва до опасни нива. След като създадохме нашата мрежа, забелязахме, че въздухът не е просто леко замърсен, а са надвишени всички приети норми. Надвишена е приемливата концентрация, която излага на риск здравето на хората, които дишат този въздух. Градът вече е част от национална програма за чист въздух, която призовава за по-масова употреба на природен газ. Но газопровод ще се изгради след години. Това беше всичко от мен за тази вечер. Останете с програмата на Bloomberg TV България.